За мене няма цвете, дето го не обичам. Орхидеите много ги обичам. Просто за мене цветята са като децата. Пък то тук в селото няма деца, на кой да се радваш. Зато и аз съм си решила да се радвам на цветята. Помня, че на една каменна стена тук играеме моята сестра. И на мен не са ви на свят. И просто паднах. Закарахме в Смолян болницата. Отвориха и главичката там, операцията. Стоя 3 месеца в болницата, след това я изписаха безнадежно. Обаче, като я докарахме тук с наш труд, с опити, самичка тя имаше силна воля и така до това нещо достигна. Ей, със собствен труд пада, става и продължава. Може да плете терличата за малки и големи. Повече плета за Дани, защото мъже няма вече. Тук има и детски. Това са за момиченцата. Данката да научи и тебе. Ходила съм на училище тук до четвърти клас, после закриха училището. Тогава нямах количка, майка на гръб ме е носила до четвърти клас. И оттам отивам, занасяме в училище, леличките обслужват с пак за туалетна и отивам на обяд, се прибирам на гръб. И само блят крачетата. Село Давидково учих до 8 клас. После прекъснах. Преди 4 години трябваше ме средно образование да ме сложи на работа за хора с увреждане. Писвай! Пишу 08. 78. 78, да. 16. Ася, благодарна тебе много, че почерпям. Добре, Лена Галя, нек ден, чао, чао. Чао и на теб. На изпита, когато имаше матура, трябваше да се кача на четвърти етаж, а това за мен е непосилно, няма нито асансьори. Тогава едно момченце от 12-ти клас, Боян, ме взе на ръце и до там ме изнесе и минах матурата. И Гердани миналата година се научи да правя. С маниста. Това се прави в галицата, после го връзваш. Трябва да се опъва иглата, да се свива това топче. И зато и с едната ръка няма как да го правиш, и зато и го правя с устата. И тая година съм решила зимата, пак ще почна, защото то тук падне сняг и няма какво да се прави. Ей, това не може ли аз и седа? Не може да покажа. Чакай, че... Ей, младото си е младо, бе. Е, не мога ми да искаш да ти помогна, не мога. Знаеш, дам соли в Суни. Дена го бе, най-накрая бе, Америка бе. Ето и сме. Оха! Едно, две, три. Бе, дам ти бе да опиташ. Аз не мога. Не, че не можеш, не искаш. Има голема разлика от не мога, не иска. Не, нямам спомени. Ходила съм и така. Аз винаги се продължавам да си ходя, макар с труд. Никога в живота не казва, че е трудно. Никога.